Здравейте, отново се включваме от Вилан Естетик Winter Cup 2023 Пловдив. При мен е Тенчо Велев от отбора на бригада Димитровград. Тенчо, какви са твоите впечатления от играта на отбора до този момент? Първият матч малко беше, не се познавахме много на терена, но се надяваме, че втория матч да е по-различно. И разбира се, надяваме да бием и да си запазим шансовете за продължаване напред. Как се вижда турнира като цяло и нивото на другите отбори? С всяка година, според мен, става все по-силен и по-силен. Доста силни отбори. Миналата година успяхме да излезем от групите, пак доста силна група, но тази година ми се вижда даже по-силен от миналата година със сигурност и много силни отбори. Да, много силни отбори. Амбициите на бригада? Да излезем от групите, а оттам нататък вече каквото стане. Добре, аз ви пожелавам една добра игра, да постигнете успех и удобни резултати за вас, така че да излезете от групата и успех без контузии, естествено, и фейрплей. И аз благодаря. И аз благодаря.